Обяснявам ви нещо на вас да го разберете. Не може да ме конкретизирате дали съм частна фирма или не. Вие сте частна фирма. Защото работя в МВР. Вие работите. Много известни, само да ви обясня. Не ме прекъсвайте. Няма смисъл. Превъзбуден сте, не знам какво сте взели, какво сте употребили. Не ме интересува. Все ми е тая. Обяснявам ви нещо. Аз държах човешки с вас. И да гледате и да ме снимате, не ми пука. Вие сте длъжностно лице, мога да ви снимам. На мен не ми пука да не ме снимат. Аз не съм като другите, ако има колеги, които въобще се притесняват от това нещо, дали бъдат снимани. Аз си знам закона, знам какво мога да направя. Обяснявам ви. Сам го знаеш, че в България закони няма. Сега, закони няма за вас. Да, за нас няма закони. За вас има закони. Закони няма за вас. Да, правилно го казах. Явно вие не спазвате закона. Ако искам, пак ви обясних. Може да дойдете в районното управление, там да ви бъде извършен обиск. Разбирате? Хорошо, няма проблем. Да. Ето, дойдоха и други полицаи. Да. Здравейте. Може ли вашите имена? Главен полицай Димитър Седесен. Здравейте. Някакъв проблем има? Не, идваме да видим за какво става дума. Взели ли сте документи, колеги? Да, всичко е окей. Добре, проверени ли са? Проверени са. Да, помогна на човека. Всичко е наред. Някакъв проблем към проверката има ли? Просто аз констатирах, че вие не сте държавна институция. Вие констатирахте? Да, и е доказано по документално в Държавен вестник. Добре. Че вие не сте държавна институция. Знаете, прав ли съм? Не, прав ли съм като цяло? Не сте прав за мен. Няма значение. Добре, окей. Това си е ваше мнение, всичко добро и желая. Щом приключи ли? Да, всичко добро и желая. Хубава вечер ви желая на вас. Когато две патрулки дойдат да проверят